Обичам да гледам, обичам да гледам, когато танцуваш. Много е трудно, много е трудно да не ревнуваш. Много се дразне, като говоря, да не ме чуваш. И пак ще повторя, и после си ходя. Здравейте, аз съм Лазар, вие гледате Zoom, до мен са Пламен, Иво и Михайла Маринова. Здравейте! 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 Ново парче, не ти мисля зло. Казвайте сега набързо, кой го направи, как изобщо се роди идеята. Идеята се роди много бързо, бяхме в студиото един ден, ние тримата заедно с Павката, който направи бита на песента. Започнахме от нулата, започнахме чисто нова песен, не знаехме какво ще се случи, Михайло влезе и записа припева и тогава разбрахме, че трябва да продължаваме, за два дена направихме, оговорихме клипа и видяхте какво се случи. Не ти мисля зло, то не ти мисля зло, не чуваш ли, че ти пея на ухо, ти пея на ухо, то ти пея на ухо. Преди това бяхме направили една песен, винаги има проба грешка във всичко, нали така? Да, така бяхме направили една песен и преценихме, че тази песен обаче не е достатъчно добра, за да я издадем и затова решихме да направим нова и точно затова почнахме от начало с Павката и стана за два дена наистина. Мислихме си във времето, че може да се получи нещо между нас, защото и без това прекарваме много време заедно. По цял ден почти сме заедно и си мислим и си пеем и си творим. Идеята се зароди, може би още от тогава, но само идеята. Видеото, разкажете малко повече за него, гледах много такива с коли, работи, секси. Ами, това и искахме да сме, нали, малко друга визия гонехме в този клип. Режисьора е Люси Ларионов, но готин човек, страшен професионалист и снимките минаха много добре. Да, супер беше, голяма емоция. Всичко мина, помети как беше то, има сло. Всичко мина както трябва. И съм много доволен от това, което стана. Запомниш, че бейби, що си с мен проблеми няма. Няма филми, няма драма. Пълно шоу, пълна програма. Имаше ли нещо интересно, което се случи по време на клипа, нещо смешно, което вие ще запомните, защото винаги има такива моменти. Може би цялата смешка в това нещо по време на снимките бях аз, защото... Ще ви кажа защо. Защото просто двамата не спряха да ми се смеят отстрани и да ме гледат и да ми правят някакви физиономи. Защото имаш такива малко, имаш някакви такива по-оскъдни дрешки и цял ден ходиш така с токчета и ох, ти не могат така и се дигаш и цял ден. Аз се чувствах супер, чувствам се много добре в визията, в която съм в клипа, просто тия двамата не спряха да ми... Ние просто шегувахме с нея. Да. Ма като цяло някаква генерална смешка такава няма, между другото. Да. Снимахме без смешки. Да. Не, забавлявахме се, надяваше такива някой да се спъне, да падне, да се чупи на съд. Много интересно нещо. Вие двамата сте гадженци, нали така? Гадженца, да. Гадженца. Обичам много тая дума, гадженца. Добре, партньори. Добре. Да. Добре. Ти не се личаш малко като Third Wheel, такова трето колелото, като сега с песента, като те направиха. Аз също съм част от връзката. Той е Forever Alone. Не, аз също съм част от връзката, когато има скандал и нещо такова, аз се намесвам, оправям нещата. Действам много добре. Той го създава, да, приема, нещо вкъщи и той казва, Михайло, как се поздравяваш да ти говори той? Или Иво, как можеш Михайло да ти казва сега? И става шоуто. Всички интриги между нас. Не е вярно. Аз се вече как те те изолираха малко. Да, бе, да, добре, хубаво. Крайна сметка, ние сме едно семейство. Как се чувства след турнето? Мина турнето, стана студено. Стана студено и започва да ни залипсва първо топлите дни, втората сцена започва да ни липсва много. Турнето беше уникално, беше зверско, ще го помним. И това твърде. Търпение е пак. То това е, като свърши, искаш отново да пееш на такива сцени пред толкова много хора. Благодаря ви много. Приключваме. Пламен Иво, Михайла Маринова. Аз бях Лазар Вълчев. Вие гледате Zoom. Здравейте, ние сме Пламен и Иво. Аз съм Михайла Маринова. Гледате новата ни песен Не ти мисля зло по The Voice. Yeah! Дай ми, утре вечер, дай ми, само ми дай. Аз казах дай ми, спомени, дай ми, всяка вечер, дай ми, само ми дай.